И здравейте YouTube, аз съм Даркито и ние ще играем на Survival Game с Давис. Датфис, бе, стига ми обърква името. И аз казах също. Ще изиграем само две игрички. Така, дошли. На 3. 1, 2, 3. Готово. Че имате до мен си. То баям го знам на Езус. Знам, там има чест, там има чест. Виж са. Аз ще танцувам. Не, виж. Fuck you! На тебе излиза ли ти този ерор, къде и така правиш? Какъв ерор, бе? Ми къде и така ти прави човек. Нищо не ми излиза. Айде, 3, 2, 1. Старт. Въдица. Най-хубавите работи взех. Най-гадните айтеми. Айде, след мене бързо. Взех най-гадните айтеми. Аре, тръгвай, бе, слабак. Хвалих ти 3 ейпълки. Аре! Жалък си. Мерси. Много си жалък. Гони е гони бе. Остай го, следвай ме. Мапа го знам на Изус. Гонят. Какъв е то, Давис? Датфис! Някакъв Давис ме гони. Датфис! Той съм аз. Знам. Те с грамотевици. Честинг. Честинг, типа. Честинг, ето го. Честинг. Тук ще играеш в Майнкрафт. Да. Айрон. Какво има? Искам нещо. Джинята си е само за мене. Лаги като за свободно. Аре, аз ще умра. Трябва ми храна. Давах ти, я да убиваме колеги си. Вътре в честа имаше джини, бе. Чуди и си ги щупи. В честа няма диня. Има. Някой да си. Не ми пипай динята. Мангал. Къде бе, буклук? Си жив и здрав? Си жив, трябва да твърдиш много. Аз ще бъхта с стрели. Още един чест. Кой си е? Лоп. Има каменен меч. Дай се мини. Там горе има човек. Къде? Искам. Никъде. Ще нашляпам. Аз съм учителя от яслата, ще дойдат да нашляпам. Давис. Къде си? Къде си? Обърни се. Чакай, искам ти кажа едно нещо. Там горе има чест. Ой, бе, махай са. Спри да ме биш. Тападар. Добре, стига сме са били, защото аз съм на... Чест. Наградник. Дай наградника. Значи го. Метнах ти го. Това са. И го там долу. Хора, извинявам се за лага, ама то... Аз се качих да взима честа. Ай, стига де! Ако го направиш, ще се разсърдя. Стрели? Да, бе, направо ти повярвам. Хубаво, аз тръгвам на другата. Не, бе! Не съм го взел! Да, бе! Не съм го взел, взех само прашоли. Дай да видим какво има. Ти само имаш. Ако намериш лък, ми го дай, защото аз имам стрели. Аз нямам стрели. Молица, ако ме удариш с ръчичка, умирам, защото съм на едно с ръчица. Аз съм златна ябълка. Не те харчи. Да ти я дам, ли? Има, ама... Защо лаги така? Чест. Още един наградник. Айде, къде си? Зад тебе. Имам още един Дай ми наградник. го.
Искаш ли го? Ай, дай го. Ама не му видиш, защото съм на малко сърце. Аз съм на по-малко от теб. Имам и 4 ендър перли. Дай 2. И ще ти дам 2. Къде си? Дай. Да ти. Аз се качвам нагоре. Чакай, ма. Камикадзе! Камикадзе. Абе, спря ми се гърчиш в лицето. Ще се гърча. Гърча. Ай, я бягай. Я бягайте. Бягай. Ура, зад нас има чест, Къде? Ей го, виж го. Ей, салам, къде? Аз умрях. Какво? Умря ли? Да. Да се убива, бле? Да. Къде си? 3, 2, 1. Бял. Бягай. Join Arena 3. Какъв е този черния до теб, е? Някакъв черен имаше до теб. Да, бе, бах ти лъжите. Да, имаше някакъв черен. Знам. 10, 5, 4. 10, хабале. Аре, почвай, бе. Айде, бе, това защо не ме пуска, гъс? О, брадвичка! Диамантена брадвичка! Дълбеч. Тая ти мами ендеркерле! И Аз ще диаманти... ветер перли. Идвай! Я би няколко стрелички. Я дам. Имаш ли стрели? Дай ма 5. Аз, дай ми ги! Ей, Някой да бие, биета! Пуяка! Искаш ли да вече? дай ми гашите му за наградник. Защо лаги, бе? Искаш ли да вече? Настройки, чакай. Музика. Гонят да! Да, бе. Някакъв безброни да гони. И го убих. Дадох ти дъба вече. На, бе. Трябва в дъба вече. Имам дъба вече. Имам 4 ендър перли. Имам всичко. Ти нямаш нищо. Нямаш пари. Тук има някакъв. Панталонки. Кафето. Дай ми броня. Няма. Дай бутушки. Нямам. Дай ми бутушки. Всичко остана в честа, взимай каквото взимаш. Не искам той. За тебе! Убиха те. Цу. Дай ти излизай. Това е за публиката, не трябва лев това. Мерси за работите. Ще отрепам. То с колко неща имал и едно не ми е дал. Яж го. Изяж са. Яж го. Говори на публиката, звънят ми. Кой ти звъни? Да. Значи. Всяко да разкажа. Викаш, идеш ли? Филипе, Ко? искаш? Не. Ко е? Какво е? Ко е? И здравейте, YouTube, аз съм тук и аз умрях. Айде сега лефтвай. За публиката. Айде! Да! Ти не снимаш, бе. Много мръсно, айде. Айде! На 3, 2, 1! Коя арена си? Арена 8 ти. Да, арена 8. Изкачваш се нагоре, чакаме са при честовете, чули? Точно до теб съм. Къде си? Е това. What the fuck? И чуй, че съм без кили. I'm the pro man. Аз съм про. Вече. Ти ми взе всичко, ей. О, да ме борони! Взех нещо. Айде бързо! Имам 2 меча. Къде си? До теб съм. Бягай. Ще отрепат. Да ти вече. Бързо меч. Дъв брата. Чувак е като за
аз. Айде, последна игра и да се свършва. Къде си? 3, 2, 1. 10. Аз съм в арена 10. О, мразята сарена. Дето Сега ти ще ме следиш, разбрали, момче? Ето кой има често е. Много. Ера там. Ти къде си? Виждам някаква с бански. Додия съм. Гаджета. Ела насам, декам честовете, насам. Бързо. Тръгвай, момче. Момче, бягай. Ти си много жалък. Бягай, жена. Дръпни се от лицето ми. Няма се дръпна. Чест. Какво има? Всичко се разделя, ясно. Дай нещо Ба. Бягай, гонят те, бягай. Наобратно по същия път. Добре. Бягай напред, изчезвай. По водата. Аз скочих. Меч. Някакъв меч. Аз им избягах споко. Аз не. Аре, избягах им. Ей, Буклук, чакай ма. И ще ти дам запалка. Аз имам. Хасибо. Бой с голи ръце! Идвам за боя с голи ръце. Не, с някакъв сме тим. Аз съм до тебе. Не дей, покажи му тим. Ей така клекни, ще отнемаме мечове. Тук има някакви долу. Елаче да ме фаните. Искам храна, ще умра. Ау! Оскара да уби. Това бях аз. Искам храна, ще умра. Заради тебе. О, чест! Поза мен! Аре, дай храна! Няма месна, тук има чест, поза мен. Ако има храна, поне дай една пържола. Обе, бата, имам една запалка. Колко яки неща. Аре, дай нещо На, чакай. Искам храна. Дръпни са първи за него, втори за тебе. Искам храна. Чакай се. Цак. Готов. Ай, дай ми храна, Имаш една палка, мангалче. Мангал такъв. Ще това. Тук трябва да го джъмпим. Ако си добър джъмпа. И сега как ще мина? Скок надолу. То с как го избутах. Махай се, мой честа. Аз го обрах. Внимай, че тук има. Чакай, за него са теите ми. Да бери. Искам бутушки. Бягай тук Бяло негро. Бял негър. Кажи бе, църен. Тук има. Тук има нещо. Джъмп. Има джъмп. Аз съм добър в джъмп. Аре, още една игра. Ма ти сега се върнеш при мене. Ма без брони. Ха. Да пробвам ли пак? Спри бе! Врях. Това е бил някакъв диамантен. Зад нас не е бил. Бил. То се е дебил. И аз умрях. Той е пил. И ям по пътя енджерки. Пирлич. Добре, аз съм горе, жив и здрав, като за Йорган. Аз цъкам хабале. И хора изиграме той нещо и видяхме честно. Идвай бе, сега ден. Къде ще ти? Табелката. Ба! Тук се играе. Майко, заради тебе чак да падна, за да говориш. Къде падна? Спри да говориш, защото падам. Паднах заради тебе. Имам 60 ябълки. Къде си? Имам 60 ябълки. Хора, той беше от мене, аз бях... пържоли. Той беше хабале. Дай ми пържолите, хвърли ми ги. Аз бях Даркито, надявам се какъв ви е харесал и мангала ми взе пържолите. И никой не му харесва клиповете. Как се хвана?
и мангал. И той беше от мене, аз бях Даркито и той ще ви даде 5 лея.